Не. Добре, ти ще кажеш. Ще кажа, да, разбира се, веднага ви прехвърлям. Е така, yeah, като ме посечеш. Тък му щях да ви разказвам за една супер смешна история, ако се загубите, че децата търсят. То беше свързано с смеха. Ами добре, бързо, много бързо ще го вметна. С смеха, аз съм се смял изключително много на това нещо. Отиваме на едно заведение на морето с Дария и тя почва там с компания. Говориме си. По едно време детето, виждам го така с крайчета на окото, то си рови в пясъка. И по едно време гледам до мен една купчинка с камъчета, топченца, ключове, парички и така. И виждам как тя взима някакви неща от това и отива при най-различни шезлонги и масички и каза, заповядайте, това сигурно е ваше. И беше намерила на някои хора ключовете им беше намерила, а на други хора им беше намерила някакви топчета от бижута с късани. И те си ги познаха. Значи на такова съм се, да не кажа какви физиологически нужди съм изкарал от себе си от смях. Не казва, кажи нещо смислено сега. Веднага, смислено, преминаваме към 11. Преминаваме към следващия видео гост. Той е поредният, за съжаление, отпаднал човек от Игри на волята, който ще ни каже за суровите условия там, каквито... Аз също понякога си мисля, аре сега, тук фърлят ни, нали, така малко залагалки, иначе ги настаняват в някакъв хотел, докато си снимат клипчетата. Как си мисля, ли сме си говорили, това е... Не допускаш, че чача. Око да види и ръка да пипне. Айде, аз съм виж така. Сега. Добре, айде, нека да видим Радосвета Симеонова, поредния отпаднал от Игри на волята. Отпадна след елиминация от Игри на волята, с какви чувства напусна шоуто? Аз съм фен на този формат още от първия сезон и много исках да участвам. Смятам, че постигнах целта си да вляза. Излизам с смесени чувства, мога да кажа, защото имаше и хубави моменти, имаше и лоши моменти, както много хора видяха. Но мисля, че съм с по-скоро положителни емоции от цялото преживяване. Ти влезе с голяма заявка дори за победител, с шампионска визитка. Към теб очакванията бяха много големи. Сред най-добрите си била и на кастингите, и дори самата Ралица накрая го коментира, че за това като провал някак си се определи твоето участие. Нараниха ли те тези думи? Бях една от най-добрите на кастингите. Наистина страшно много се постара, много тренирах. Въпреки, че вече не съм активен спортист, аз все още го имам заложено в себе си да се боря и да постигам целите си до край. И малко или много думите на Ралица по някакъв начин ме разочароваха. Не смятам, че съм се провалила за това, че излизам от Игри на волята, но скоро самата концепция не ми хареса. Бяхме разделени на мъже и на жени. Сблъсквайки се с условията на дивата река, беше доста изненадана. Има много сладко клипче с твои думи, че ти си очаквал, че все пак се спи и на хотел дори. Гледайки всеки сезон Игри на волята, абсолютно винаги сте си коментирали, разбира се, гледайки отстрани на дивана, че просто е невъзможно без храна да нямат хигиена, да не смият зъбите и така нататък. За мен това беше доста така неприемливо. С кого най-много се сприятели и ще поддържаш приятелски отношения? Не оставам с лоши чувства към никого. С всички мога да се кажа каквото и да било, каквато и да е темата, да се говоря. Твоя съвет към следващите, които ще се запишат за участие в Игри на волята? Въобще да не си мисля, че ще спът на хотел, ще ги вали, ще гърми отгоре, ще ги лашат на всеки ми най-вече преди да отидат да се наедат много хубаво. Значи да, значи не спят в хотел, майче, наистина. Значи аз съм от тия завалиите, дето си мислят, че, нали. Но да, между другото, чул съм вече, че някъде, в... не знам дали София къде има, но истина, вече има школи за подготовка. Виж какво нещо е това предаване. Вече има школи за подготовка за участие в предаването Игри на волята. Да, физически... Школа за панелисти. Такова, много яко. Криси, как се изненада? Школа за панелисти да направят. Да. Ще направим. Няма нужда. Има нужда. Да, има. Някои хора имат нужда, Роми. Стига говори така. Ритуални уроци тогава. Стига говори. Утре пак ще пишат всичките, че ме изфърляш от панела. Не е ли верно това? Еми за школа си, Даре. Ти ще хитрична книга. Нещо вярно, прочета ли я се написа? Не. Еми, знам всичко. По-важно ми е друго. Сега ще поканя при нас Мишо Кунчев. Няма да ни говори за исторически личности, за страници от историята ни, с които трябва да се гордем, но ще поговори за нещо много важно. Учениците, знаете, вече започват сериозно да ходят на училище и много ми се иска
да имат пример, който да следват. Искам Мишо да дойде при нас, да ни поразкаже малко за неговите ученически години. Какво е правил, как е правил. Мишо, да. Виждам те, заповядай. Ела.